Здравейте! Аз съм Стоилка Михнева и днес ще ви разкажа как се формира финансовия таван или финансовия ни термостат. Една друга гледна точка. Да приемем, че това сте вие. И това е вашата майка и баща. Но по линия на баща ви в това поколение се оказва, че този ваш прадядо е живял във време и е попаднал в такава житейска ситуация, в която му е било отнето имуществото и е бил застрашен неговия живот. Имало е реална заплаха за живота му. И той в тази ситуация е взел някакво решение. Тъй като е било много силно това и страшно за него, защото като пчеличка се е трудил и събирал за цялото си семейство и дори планирал за поколенията след него да са осигурени и подсигурени, когато идват, например, комунистите му отнема всичко това, той изпада в в задънена яма и той не знае какво да прави. И това е било толкова страшно, че всъщност цялото това семейство взима някакво решение и от страха, който преживяват, всъщност те предават на поколенията след него този страх, който тази програма, за това, че ако имаш пари, определено трябва да се страхуваш, че ще ти бъдат отнети. Тоест, за да оцелееш, трябва да имаш по-малко пари. И така, тази програма от страх се предава до вас. И вие в днешно време не знаете как, но не можете да наскочите примерно от 1500 лева на месец. Или пък примерно сте бизнесмен, който като си разпредели всичките разходи, се оказва, че повече, примерно да кажем, от 10 000 лева или 20 000 лева на месец не може чиста печалба да изкара. И се удря в някакъв таван. Тавана може да бъде различен за всеки различно, но идеята е, че се удря в някакъв таван. И в този таван, когато се удряш, тук ти имаш тази програма, опасно е да имаш много пари. И да кажем, вие сте обикновен служител, който, примерно, заплатата му е тази. Обаче, нещо се случва и вие доработвате нещо допълнително. Изведнъж се оказва, че получавате още 1500 лева, т.е. 3000 лева като цяло, за месеца, като бонус или нещо от този род. Вашия мозък с тези програми, които имате, веднага се включва. Той е като спирателен кран или такъв сигнален кран, който почва да свие за опасност, че ето виждаш ли ти имаш повече пари, се чудиш как да ги скриеш, ставаш нервен и в един момент, незнайно как, необяснимо как, изведнъж започва да се появяват ситуации, в които вие започвате да плащате повече разходи, за да може тези 1500, които са опасните в повече, да изчезнат и вие отново да се върнете на вашите месечни доходи от 1500 лева. Или пък, примерно, в комбинация от програма Длъжен съм, вие тук не само, че живеете от заплата до заплата, но, примерно, може да се оттежни, за да сте сигурни в това блато на 1500 лева, да се подкрепите с един кредит, ипотечен, например. А може и да вземете една-две карти, кредитни карти, за да въртите, да прехвърляте от една дупка в друга. Обаче те ще ви държат да сте в именно тази ситуация. Защо? Защото тук ви е предадено, че да имаш пари е опасно, че парите са зло, че за парите убиват, че трябва да се скатаваш и да си мълчиш колко пари имаш и така нататък и така нататък. Всичко това е предадено по ДНК път. И сега, вие живеете в страх. И съответно, ако вие дълго време живеете така в този страх, в някакъв момент и с многото кредити ще започне да ви страда здравето и може да окаже и други проблеми на други ситуации. Така. Защо? Защото тук вие буквално сте направили връзка между вашето съзнание и съзнанието на програмата на дядото, който е: аз оцелях, ако искаш да оцелееш, прави същото. Тоест не си показвай колко пари имаш, с какво разполагаш и така нататък.
Или другия вариант е, т.е. и като допълнение към това, може, примерно, да си мислите, че нямате храна и започвате едно презапасяване от страх, че ще останете без ядене. Или пък, примерно, че парите свършват, нали, смисъл, т.е. на нещо, на което на източване, на свършване. И то е целият този страх, нали, сигурно, ако имам повече, трябва да го паза в тайна. Всичко това те държи в една илюзорна потенциална опасност, че нещо такова ще се случи, ще застраши твоя живот за това, че имаш много пари. Затова си ги създаваш и ти обстоятелства. И така, 80% от нашите програми от този род са предадени по генетичен път, по същия начин. И вие, ако искате да преработите по-голяма част от тях и да намерите инструменти, с които във всеки един момент да знаете как да откриете, че вие сте лоялен към някой ваш предшественик и тази програма се повтаря във вашия живот, не само това, инструмент как да преодолееш тази лоялност и както и други такива програми, като чувство за вина, обида, преработване на такова тежко минало и така нататък. Всичките тези неща можете да ги откриете в моя коучинг, в моята коучинг група Разпери криле, 12 закона как да обновите живота си. Запишете се, остава още малко време, започваме в средата на ноември. Това е от мен. Поздрави, Стоилка!